Днес ще ви покажем как да направите регистрация на часовника Майки. Необходимо е през вашия мобилен телефон, независимо дали Android или iOS, през съответния маркет да инсталирате приложението Майки Watch. Това е иконката, ще го разпознаете, инсталирайте го на вашия мобилен телефон и го отворете. В случай, че имате създадени потребителско име и парола, въведете ги и натиснете бутона Вход. Ще създаваме нов профил, така че в долната част на екрана има оранжев бутон, натиснете го. Въведете потребителско име по ваш избор. Парола, която трябва да бъде минимум 6 символа. Потвърдете паролата. Въведете номера на вашия мобилен телефон. Остана полето баркод на часовника. Баркода на часовника или ID-то на часовника може да видите на кутията. ID 2.9511-296943 е ID-то на този Майки. Отворете кутията и включете часовника. Бутона за включване се намира между бутони 1 и 2. Натиснете го. Вашия Майки вече е включен. През това време може да препишете ID-то на часовника. И вече може да натиснете бутона Изпрати код за сигурност. Майки получава код за сигурност 4404. Въведете го. В полето име на часовника може да добавите името на вашето детенце. И остана последно поле, номера на сим-картата вътре в самия часовник. Вече сме готови да натиснем бутона регистрация. Вашия Майки вече е регистриран.